Здравейте! Днес ще ви представим последният продукт в гамата на известната френска фирма Citroën. Става дума за един модерен SUV Citroën C5 Aircross. C5 Aircross има дължина от 4,5 метра и дизайнерските черти на последното поколение модели на френската марка. Изключително атрактивен дизайн и с всички черти, които са характерни за един продукт на Citroën, като удобство, като качество, като елегантност. С характерното разделение на светлините, които са LED светлини, отделните звена, включително и лайсните под багажните арки и всичко останало, би могло наистина да бъде избрано от клиента според неговите желания и според начина, по който той си представя, че ще изглежда неговия автомобил. Разбира се, всичко това може да се направи в хармония с избора на елементите в интериора на автомобила. Силно впечатление прави разположението на салона, особено начина, по който са конфигурирани задните седалки, задния ред седалки. Реално това са три пълноразмерни кресла, които много лесно могат да бъдат трансформирани. И по този начин багажният обем, който стандартно е 580 литра, да се увеличи на 720 литра, което създава допълнително удобство за използването на автомобила в различен тип дейности. Когато говорим за багажен обем и възможности, впечатление прави опцията, която позволява отваряне на капака на багажника само с поставянето на крак под задната броня, нещо, което създава известно удобство, както и доста голям брой различни други екстри вътре в самия салон. Бих искал да отбележа специално цената на C5 Aircross. Нашият тестови автомобил, който е с най-високото ниво на оборудване, с изключително много екстри, с кожен салон и наистина цялото богатство от възможности за оборудване, е с цена 69 510 лева. Гамата започва от ценови нива 43 000 лева. Доста добри възможности на наситения пазар на SUV автомобилите. Едва ли някой много ще се очуди, ако споделя, че едно от със сигурност най-ярките впечатления от новия автомобил от C5 Aircross на Citroën е работата на окачването. Това е една напълно нова система, прогресив хидравлик, която има специфично конструирани амортисьори. В краищата на движението на буталото в тях има допълнителни хидравлични елементи, които умекотяват работата на окачването тогава, когато се намираме в малко по-екстремна ситуация и усещането в автомобила е като в типичен класически Citroën. Двигателят в нашият автомобил е 1,6 литра, модерен бензинов двигател с 181 конски сили мощност, 220 Нм въртящ момент, които се реализират още около 1600 оборота. Двигател е напълно достатъчен за едно много приятно и в същото време доста динамично управление на автомобила, което пък в огромна степен е обусловено и от работата на забележителната 8-степенна автоматична трансмисия, която се монтира и в топ продуктите на гамата на цялата група. Работата е много мека, много приятна и способства наистина за това общо усещане за комфорт и удобство в колата. Прави впечатление, че въпреки съвсем немалкото тегло на автомобила, около 2 тона, средният разход е около 8 литра на 100 км, резервоар е 53 литра,
Но тази добра консумация на гориво проистича също от работата на тази забележителна 8-степенна автоматична скоростна кутия, която реално занижава разхода на гориво с около 7% спрямо стандартното изпълнение с механична скоростна кутия. Друга забележителна характеристика на новия Citroën C5 Aircross са неговите седалки. Те са изградени по една авангардна, напълно нова технология, която се казва Advanced Comfort и която почива на няколко много важни критерия, които подобряват комфорта на седене на пътниците в салона. Става дума за допира на пръстите до седалките, става дума за тяхната твърдост, съвсем не на последно място, за тяхната увеличена широчина, дълбочина и увеличен слой от пяна, която стабилизира тялото и ви кара да се чувствате така, както се чувствате върху модерни и добре конструирани мебели. Моделът е изключително добре оборудван с 20 програми за подпомагане на управлението му. В същото време има 6 базови програми за свързаност на колата, като прави впечатление, че цялата информация е дигитализирана. Абсолютно всичко се управлява чрез информация от двата панела. Един, който се намира непосредствено зад вулана, с диагонал 12,3 инча и основният панел с формата и с функциите на таблет малко над 8 инча, от който се управляват и климатичната инсталация с бутони под него и съответно навигацията и всички останали важни за един модерен автомобил функции. Моделът е модерен SUV, който не разполага с класическа система 4x4, а с една авангардна разработка на цялата група PSA, Grip Control, която е с 5 различни режима на работа, които се сменят с превключвател, който се намира непосредствено до лоста за скоростите и който в немалка степен осигурява едно добро пътно поведение на колата и извън пътя и тогава, когато условията на пътя не са достатъчно добри, като особено впечатляваща работата на тази система върху кал, върху дъжд, сняг. Благодаря ви, че отново бяхме заедно. Запознахме се с един наистина много оригинален автомобил на българския пазар. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.